Аз съм Ерджо и искам да поздравя моя брат Златомир за неговата половинка Айлян и за техните деца Емануил, Алисия и Мария. Искам да ти кажа колко те обичам и бето ти по стените ще напиша. Дали ще са против нашата любов? Аз за теб на всичко съм готов. От дете аз купна